Да бъдеш навсякъде или да изгориш навсякъде. Чували ли сте колко често големите ментори казват: публикувайте навсякъде, бъдете навсякъде в YouTube, Instagram, Facebook, TikTok? Звучи логично, но когато си в началото, когато си сам човек, това е може би най-опасният съвет, който можеш да последваш. Истината е, че бъди навсякъде работи само тогава, когато вече имаш екип, система и ресурси, които могат да поддържат това навсякъде пълноценно. Докато си сам, навсякъде не означава видимост, а всъщност се превръща в едно разпиляване на енергия и време. Именно това учим в моите курсове и програми, как да изграждаш системи, а не хаос. Ако си човек, който стартира частна практика, онлайн дейност или консултантски услуги, ще ти покажа как да подредиш присъствието си, така че всяка стъпка да има смисъл. Линкове към курсовете ми ще намериш долу под видеото, но преди това нека ти покажа защо бъди навсякъде звучи толкова убедително и защо всъщност води в грешна посока. Присъствието в социалните мрежи има три фази. Първата е фокусирана и тя изглежда последния начин. Една платформа, един формат, една ясна аудитория. Като целта е да изградиш навик и авторитет. Втората фаза е разширената. Появяваш се на още едно-две места с адаптирано съдържание и целта ти е да разшириш мрежата си. И фаза 3 – синхронизиране. Имаш екип и система, които поддържат интеграция и по този начин ставаш навсякъде без да се разпиляваш. Ако обаче опиташ да живееш във фаза 3, докато си още във фаза 1, няма да имаш растеж, ще имаш само умора. Искам да спреш за момент и да се замислиш не къде ти е удобно да публикуваш, а къде прекарват времето си твоите клиенти. Ако вече си работил с клиенти, откъде те открих? В коя платформа се случи първият контакт? Това е най-простият, но и най-пренебрегван въпрос. Истинската стратегия започва не от теб, а от тях. Защото не е нужно да бъдеш навсякъде. Нужно е да бъдеш точно там, където са твоите клиенти. Ще ми е интересно да чуя твоят опит. Напиши ми в коментар от коя платформа идват най-много клиенти при теб. И къде мислиш, че прекарват времето си хората, на които искаш да помогнеш? Ще разгледам отговорите и ще включа реални примери в следващите видеа. Затова направих тази поредица, за да ти покажа реалната сила и предназначение на всяка социална платформа. Защото социалните мрежи не са просто места за постване. Те са инструменти за влияние. И когато знаеш къде точно твоята аудитория прекарва времето си, какво очаква да види и как реагира психиката й, тогава във всяка твоя публикация започва да работи многократно по-силно. В следващите видеа ще разгледам подробно всяка от основните платформи. Facebook – мястото, където хората се свързват емоционално и лично. Instagram – витрината, която показва, но не продава толкова често. TikTok – платформата, която вдига видимостта органично. YouTube – домът на съдържанието с дълъг живот. LinkedIn – сцената за експерти и корпоративни клиенти. И Pinterest – нишово пространство, което малцина използват ефективно. Ще ти покажа силните и слабите страни на всяка, какъв тип публика има там и какво реално можеш да очакваш като резултат. Гледай тази поредица от началото до края и ще си на една крачка пред всички, които се опитват да бъдат навсякъде, но в действителност не са силни никъде. Ще знаеш не просто къде да постваш, а къде твоето съдържание има най-голям ефект върху аудиторията ти. Ще имаш инструмент за влияние, а не просто поредна социална мрежа за запълване на времето. Ако усещаш, че е време да подредиш своето дигитално присъствие, започни от основата. В описанието под видеото ще намериш линк към моите програми. Създай своят уебсайт бързо, лесно и без код за стабилно дигитално начало и маркетинг система за устойчив бизнес, за ясна стратегия и работещи фунии.
както и моята 3-месечна програма за хора, които искат не просто да практикуват услуги, а да имат бизнес. Започни от това, което ти е нужно днес и продължи нататък с ясна структура, а не с догадки. Аз съм Теодора Тодорова и в следващото видео ще разгледаме първата платформа от картата – Facebook. Мястото, където доверието започва. Абонирай се за канала ми, за да не пропуснеш нищо. Ще се видим в следващото видео.